Живо здраво, симпатяги! Цял ден ми пишат: инженере, ко става, къде си? Снощи нали видяхте, снощи бях с Снегорина, почнах вече работа към АПИ. Те с пари не стигат от и строителство. И сега се прибирам и правя подаръци. Както знаете, наближава един много голям празник. Някои го празнуват деня на влюбените, други деня на загубените, трети пък деня на пиянките. По-известен като Трифон Зарезан или Свети Валентин. Така, батко приготвя около 100 броя за неговите скъпи клиенти. Мавручи, сувеньончи, розенци, имаме батя и беличко. За всеки вкус. За женичките имаме розенци, имаме и беличко. А за мъжагите имаме истински инженерски маврут. Сега било скъпо. Ами, приятели, има по-ефтино по магазините. При мене това е. Кощеш, кеф цена няма. Айде! Айде!